Добра Попова надживяла 4 сестри и 2 братя. В къщата и в първомайския квартал Дебър 27 години са живели 4 поколения. Най-важното за столетницата винаги е бил семейният сговор. Тя е първата столетничка. Здрава! Здрава я, за сега на 100 години обаче я добре. Синоген пие от 40 години всеки ден. Всичко иде без някакви ограничения, но предпочита гозбите да не са застояли. Да. Двамата това място го обръщаме за да сяваме зеленчук. Тя като види, че аз почвам и тя идва. През годините е боледувала рядко, но критична в живота е била операция на тумор на гръбначния стълб преди 40 години. Страдала е от тежко главоболие. Днес на гости на баба Добра бяха кметът на общината Ангел Папазов и кметския наместник в Дебър Желязко Трифонов. За юбилея си тя получи кошница с цветя, торта и 100 лева.